Може би си мислите, защо да гласувам? Какво толкова значат тези европейски избори? Истината е, че вашият глас има значение и може да промени много неща. На тези избори избираме членовете на Европейския парламент, който е един от трите основни органа на Европейския съюз. Гласуването е лесно и бързо. Просто трябва да отидете до избирателната ви секция на 9 юни и да пуснете бюлетината за вашия фаворит. Естествено, не забравяйте и личната ви карта. Може би повечето от вас се питат именно това. За кого да гласувам? Разгледайте партиите и техните кандидати. Интернет е пълен с информация. Използвайте я. Вижте кои от тях споделят вашите ценности за Европа и това как вие искате да я виждате в бъдеще. Гласуването не е само вашето право, то е вашата отговорност. Само заедно можем да направим Европа по-добро място за живеене. Затова на 9 юни излезте и гласувайте. Нека заедно докажем, че сме активни граждани на Европа. Аз съм Антонина Лозанова и заедно с Европа Директно Видин работим заедно, за да ангажираме повече хора да използват гласа си.